Добро утро, ден следващ. Видеото е заснето вчера. Не е старо видеото, вчера е заснето видеото. Дата няма да казвам, защото още не е подействало кафето и не знам коя е датата. Така, ето така изглежда тук. Обръщам камерата. Първо, защото съм гол, второ, защото предната ми е мръсна. Така, тук имаме кофи. Чакъл, пръст, туюнуй, за да заравним терена. Това заравняване ще стане малко на последващ етап. Сега, разчистваме тук, махаме брезента и съм инструктирал Кали да си махне цветята. Сега отивам да ви ги покажа. И след това се захващаме с Мирко. Ето ги тук гредичките, част от материалчето. Ето ги прекрасните цветя на жена ми. Ябълката, която даже има и ябълки. След моето рязане. След твоето рязане, да, ето. Това ми е най-новото цветенце. О, колко е прекраснейше. Кой ти го подарейше? Шишейше. Добре. Сега ги разместваме, за да не ги строшиме. Да, защото, знаете, имахме ситуация. Да. Пролетта. Край вече на ситуациите. Край. Ето тази лоза, въпреки че я рязахме, тя си иска да си живее, миличката, и ще оставиме. Ще си събера малко листа за сърмички. Да. Шишо, пак за ядене, мислиш. Да. Добре. Аз обичам да ям, както знаят нашите приятели. Да. Окей. Чакай сега да видим майстора да си каже там нещо, ама той си мънка под носа, защото не му и подействало на него кафето. Господине, ако обичате интервю. Да. Ами да, я знам, кажи нещо. Ще стане ли тука? Котката какво прави? Ао, котката е един мишкал човек. Как така? Мила да видиш. Пшу. Мишка или плъх? Ми не знам, ама грези яко. Коя? Ми по-малко от нея. Ето и малкото. Тука, Мишле. Плюс 18 трябва да има. Добре, така изглежда. Отзаде има един абрехт, ще се опитаме да го махнем. Ако не го махнем, Мишле. Ще имаме абрехт отзаде. Долу да не ни пречи, защото тижи много. А не, това е съсел. Съсел, мъсел, това е. Беше. Това е естествен подбор. В смисъл, ето за това трябва да има котки, за да няма картици, гущери, змии, плъхове, мишки, съсели и всякакви такива гадове. Най-вече косове, които ядат доматите. Добре. Окей, така изглежда нашата бърлога. Надявам се в края на деня да изглежда по друг начин. По-добре. По-добре, да. По-добре. Много е важно да е по-добре. Ето тук имаме още цветя. Да покажа. И сега като направим навеса и вече няма да ги има. Да, защото... Ба, ще ги има, бе. Ще ги има. Ето го и съседа. Бере грозди или какво прави, не знам. Подрязва. Той не знае какво прави. Култучи. Култучи, добре. Ето е писана и писанчо и... Ние се захващаме за работа. Майстор, тока трябва да махнем. Да махнем тока? Това е най-лесно. Това е най-лесното, това съм го правил аз. Аз мисля, че от тази вечер с мухобойката лесно можеш да... Да, всичко мога. Така, ще сега напусна. С лазера вземаме нивото за билната... За билото, нали така? Абсолютно. Да, вземаме за билото. Как точно, не ме питайте, защото е много сложно за обяснение, няма да ви обясня. Друг път. До сега ми го обясняха на мен, ама трудно. Друг път. Общо взето, билото ще ни се разминава, няма да бъде чак там, ще бъде някъде тук. Ето тук ще бъде билото. 20 см от това, което аз съм направил. Защо се съобразяваме с размерите на ламарините, които са на 4 метра. Другата ще бъде някъде тук. Сега, както виждате, сме използвали тази града, а че другата ще дойде някъде тук. Ето където е крака на стълбичката. Точно на върха на пръста ти беше лазера, между другото. Така ли? Да. Е отдолу под, виж къде ти виждаш? Не. Е къде? Оп. А, да. То докато фокусира. Е тако с ръката къде си? Оп. Да. Да. Той едва се вижда сега. Ама се вижда. Да. Обестих ми. Сега, докато имаме чаршаф отгоре, ще пуснем билото. Или поне ще заложим градите. Как по точно? Една арматурка да забим, въпросът е да знаем къде е. Добре, хубаво. Един часът е. Двете билни гради са пуснати.
ето долу как сме ги укрепили и сме ги сложили върху един бордюр. Пак казвам, бордюр, не върху града, както бяхме натам и някои ма бяха охейтили. Се тая и да му хейтите. Така, ето я другата билна града. Кажи сега на ето го. Аз съм си у нас и мога да си правя куд си искам. Да, чакай сега, какво сметнахме тук? Сега пуснали сме с лазера ниво и тази града тук ни е 4 метрова. Значи тук от нивото нагоре измерихме онази. Тази вече сме я фиксирали. Тя си е тук също в бордюра. Ето, легнала е на бордюра. От бордюра, от нивото нагоре тя стърчи 2,55. Тук също замерваме. Тази понеже 4 метрова от тук нагоре мериме 2,55. Режиме ги и слагаме ето тази върху... Балк. Как? Валк. Балк. Валката я слагаме върху двете билни гради. След това опъваме с рулетката да видим къде ще дойде с ламарината 4 метра. Дигаме нагоре или надолу, пускаме следващите и сме готови. Нали? За да преценим наклона. За да преценим наклона. Тук ще има и някакви триъгълници да опаянтват нещата, защото много високо става. Ще ни избяга навес. То спъчва, слушаш, май. Слушам, слушам. Без да щупиме, без да щупиме нищо. Но аз предупредих жена ми около 185 пъти да си преместите нещата. Така, сега, дай да взема щилката. Аз се опитах да ги запазя. Да, да. Вземе щилката, подавам ти рулетката. Отгоре. Така, метаме отгоре. И мериме тук 4 метра, за да си представиме докъде ще стигне навес. Ето ги 384. Ето до тук ще стигне навес. Так, трябва още една рулетка да измериш височината. Да. Еми височината, аз се измервам бе. Ето това е височината. Ама тук е края. Да, трябва ми още една рулетка. Имаме ли друга рулетка? По принцип в моите куфери има, ама къде? Не, аз имам, чакай. Перфектно. Добре. Той в твой стил, то с навес целя. Да, да. Снимам, мога да падаш. Ето виж, като е криво, после ти ще си виновен. Няма какво да съм виновен, то е право, ти го виждаш само криво. А, измислям си. Да. Добре. Сега ще видят хората колко е. Табандан. Опса. Чакай де, чакай малко. Чакай да ти повдигна. И без той само те гледам. Това не го снимай, защото... Що? Обработката ме приебава после много жестоко. Е, нали аз снимам, няма да обработваш. Добре. Качваш директно и това е. Тъй ще стане. Готово. Хайде, чакай да покажем оттам как стои. Ще направим хале. Ето е, там е горния ръб, там е другия горен ръб. Ай, стига ви толкова. Че майстора не щял да обработва видя, пък криве, че няма. Ето. Понеже знаем, че няма падне върху нас. Бомбон. Да. Направо да слагаме ламарините отгоре и готово, а? Сега. След 5 минути сме готови. Колко часа, знаеш ли? 2-3. 1.40. О, добре се движим ниска. Ай. За разлика от онзи ден. Ще става какъвто искаш ти. Като се дават 10 бона за навес, ще стане хубаво. И сега ти няма да е хубаво. На мен няма ми хареса. Снимаш ли, че може и да падна? Няма да падаш сега тук, на другото може да падаш. Виж всичко как е направено, елементарно, елементарно, разбираш? Не во веки веков. Ето, дърпаш тръбичката. Ам то такова нещо... То е ясно, че няма да е во веки веков. И виж, защо не съм си изрязал аз въженцето. Сега само си го откачам от клума и цялото въженце си ми е здраво. И то много скъпо той въженце. Скъпо ефтино, аз съм пистък в живота. Майсторе, ако ти кажа, че за последните 6 месеца съм изфърлил 50 метра въже, ще ми повярваш? Не знам, ама жена ти да слуша хубаво, да знае къде са ти парите. Ехе, браво. Какво става? Напълнихме циркуляра с вода, ама той е водоустойчив. Оф, добре, спирай да снимаш, ела ми помогни. Не може. Днес казваш сам фотаджия.
Добре. Айде. О, ябълки има тук. Е, ти пък се едно ще идеш от тази ябълка. Още са там ябълка. Айде, падай, куча, падаш, бе. Е, нали, за кого снимам тогава? Спирай. Сега донесохме ей тези греди, 5 на 20. Тук стана 10 см, тук стана 20 см. Що толкова много, не ме питайте. Ето, го измислите да бъде. Защото тук има голям просвет. Тук ще премостиме повече от 4 метра, към 5 и нещо. Та, само да ви кажа, че това нещо тежи адски много, не знам как ще го качим горе. Какъв е този материал? Черен бор трябва. Черен бор. Много здраво, много тежи. Уху! Ще ни излети шатричката. Приятели, не само, че шатричката не излетя, но вече имаме и солиден покрив над главите си, който е реално навесът. За да видите как Дидо и Миро направиха навесът само за 2 дни, може да се абонирате за канала, за да не изпускате следващите видеа, които ще са в следващите дни, точно в 18 часа. Да, всеки ден ще има видеа. В края на това видео искам да благодаря на всеки един от вас, зрители, членове на канала и хората, които редовно използвате бутона Благодаря. Вашата подкрепа е това, което прави всичко, което показваме възможно. Имаме голямо удоволствие да споделяме нашия живот на село с голяма аудитория и ще се радваме през следващите месеци тя да се увеличава. Защото вярваме, че много хора от вас живеят точно като нас. Ако все още не сте се присъединили като членове на канала, сега е идеалният момент да го направите. Тъкмо ще наваксате с видеята, които вече са качени и ще ви очакват много други нови изненади и съвети, както и тънкости за изпълнението на различни неща по ремонта на новата къща. И не само, но какво предстои малко по-нататък във времето. Като членове на канала, вие имате достъп не само до ексклузивните видеа, но по този начин помагате на канала да се развива и да предоставя качествено съдържание. Не забравяйте, че може да помогнете на канала и като използвате бутона Благодаря, който ще намерите точно под това видео. Всеки жест има значение и помага на развитието на канала. Благодарим ви! Ако за първи път попадате на наше видео, не забравяйте да натиснете камбанката и да харесате видеята, а може да се върнете и назад, за да изгледате над 500 видеа, които са качени за цялата общност в YouTube. И разбира се, споделете видеото в социалните мрежи и с вашите приятели, за да могат да си откраднат някоя идея за направата на навес, покрив и други тънкости, които сме ги показвали в не едно и две видеа. Още веднъж благодарим на всички, които подпомагате канала да расте, да се развива и да подобрява качеството на съдържанието. Чао и до утре, точно в 18.